Значи, тая цялата колона, която е да горе, беше избутана с и тая латерна, за да може да си хване на място както е била, примерно както е и тази, за да се върне на място. А сега тук в основите ще се сложат камъни, за да може да се укрепи самата конструкция и да ни халтави с времето. И след това всичко това обратно ще се зарини. След това се изгражда околовръстния пояс. И вече можем да почнем с мартаците. Но до тогава известни напасвания изглеждат. Това скели, те съответно ще си го вземат обратно. И ще ми се изчисти двора. Тия дъски ще се наредят. Ето тук съм ги отделял. И това също ще се повдигне нагоре. Тая махия няма да има и много други неща ще се заминат като цяло. И така. И сега майсторите ще работят, докато аз тия да свърша няколко неща до Елена и най-важното да зареди бензин за резачката, за да си продължа дейности. И така. Така, камъка е нареден в основата. Цялата града е изправена. И сега се монтират отстрани подпори, които се захващат ето така от и тука, както и тази тука, за да може да не мърда цялостната конструкция. А и тук горе, както виждате, и в тази част се захващат цели гради, за да може да се държи цялата конструкция и за да има къде да се стъпва, защото майсторите ще вземат това скеле и ще си го приберат. И следователно, ето го процеса сега се случва. Тази също е застопорена. Така. Стой, аз. Почни. Почни, аз те държа. Нека да бъде там, нека. Служи я сега сбор. Сега бутни с дъската на това. Да. Край. Там е така, така, точно. Пак това ги факт. Отгоре, сега фъне там е на видео. Нека той ще я доближи тя до той. Нямам долу горе да върне направо. Да. Не, доближи го, Анатолий, доближи го. Те ще издържи ли товарата горе на няколко види или? Да не стане да се щупи някой види и да подаде или? Те са две види да подаде. По две стане. Ага. Не. Да оправя. До градата. И после няма добре го до тебе. И после вече
И после, като ходим и навидя в нашата мига обратно към нас и край. Е така, аз докато правя нещата с вилата, тук и нахвърлям от тия огромни купчини вътре, съответно да са запали и да изгори. Те работят и така е, заради това не мога да заснемам на две места едновременно, защото все пак тая ръка е заета и трябва да има стойка или каквото и да има, не му отдава нужната чест. Защото просто трябва да имам два апарата, които да снимат, аз разполагам само с този телефон. Но нещата в бъдеще ще се променят. И то за добро. И слънце фекна. Направо му ослепи. Та така, включване след малко отново. За сега да мятаме още неща на купа. Е така. Малък, на колко е горе? На 18 до края ли? Не. За мощността? 15. 15 ли? Намали го на 14. Защото когато е на пълна мощност и къса видите. И скелето е почти монтирано вече. Единственото, което остава е между и тези ребра, които са сложени тук вече, да се наредят дъски, за да може да се стъпва свободно от и тая част нататък, тая част и тая част. Така че може да се каже, че нещата са почти готови, което е добре. Сега момента на истината. Гредите и дъските горе за своеобразното скеле. Слушал го обърна. Той чорбаджия така ще му оправи. Ще се оправите, да? Ама без... Без какво? А? Без какво викаш? Без договорки. Не може това. А? Не може в България без договорки. Всичко той е с договорки. Още не сме стигали. Без това слой на нощта. Ама това би се.
Ти спомяри пак пръската. Майка ви глупава да еба да изсъхне да. И там също. Мизерници. Тук ремонтната дейност тече с пълна сила. С скелето. Ама те после те ли се обаждате ли? Обаждат се, ако те допускат до първи кръг на кастинга. Е така. Ама ще видим. То видим далеч. Така, работата по скелето продължава. Това скели трябва да отиде от тук до там, следователно дървения материал, който се нареди, ще трябва да е плътно, за да може свободно да се обслужва цялата тая част. А преждевременно тия керемиди се товарят горе, за да може да се разчисти място. Ей тая част, която е тук, ето е тази, да се хване и да се хвърли, за да може да се изчисти отвътре плевника. Тук буклука, който е бил, трябва да се очисти. Тия керемиди после да се вземат. Но ето както виждате, този буклук се очиства, вкарва се тук горе и се изнася с камиончета. Докато сега тая част горе трябва да се разкрие в момента, за да може да се изгради целия околовръстен пояс. Какво ще се направи? Тая част, която е тук с дъските, ще се махнат, за да могат да се свалят от тук керемиди, за да могат да се свалят и от тук. Пък камиончето ще се премести от там, ще дойде и тук, за да може просто и от двете страни по-бързо да се разкрие тая част. Така. Сега тая част тук ще се снади се и тая част. Сега ще документирам те и ще ти дам. Дай наложете го, че като трябва някъде нещо да се додяла и да готово. Ще иска, то бая. И тук и при мене ще... Ами той ще се покаже, като го наложиш, къде и как и що е. Съвсем леко оттам. Значи. Я чакай малко, я се тръпне ръката оттам, Красимир. Обаче, знаеш какво, Красио? Да. Трябва да махнеш ета дъска долната. На той на възглавницата ето й. Ама... В момента на напасването. Тая дъска, която беше тук, се премахна, за да може това нещо да се снаде нататък. Съответно дъската и оттам ще се премахне отдолу, за да може да стане на едно равнище.
Вари оттатъка, смъкни гредата. Гледай как ще му стопна. Пак пръскат те с малунци. Едната част керемиите се сваля, за да може другата част да се разпокри от и там и това нещо накрая да се махне. Ще ми писна да го гледам. Вървим и снимаме. И сега ще я качим горе. Тати, от тук ли да я качваме? Оттам по-добре. От тук? Те да паднат. Тати, долу горе, колко ще трябва? Давай по две ще ги фащаме направо. По две, че да не правим 250 курса. Аз те съм ги отделил за под, за такова и без това. Дай тия горните. Ей тия, двете, виждаш? Ей тия. Айде. Да, снимам и в същото време мъкна. Нямам оператор, сори. Така че насладете се на процеса мултифункционален. Е така. Тъй, върни. Я дай към мене. Колко? Дъската. Дъската махнахме. Да. Аз ви кажа, че падне долу. Но въпросът е, сега служим и нивела отгоре да видим все как. Долния край, то трябва да се дигне нагоре. Аз бих казал, че сега е много по-добре. Почти е на тезия. Да има разлика милиметър-два. Колко? 2 милиметъра. Супер. Но не е както беше... Да. Не, то да ти кажа, въпросът беше старата града да падне надолу, защото тя гърваше нагоре. Разбираш ли? Тъй, сега тази града ще я прехвърлите назад, ще я ползваме и за билна, и за маказите. Понапълни са камиончета, има още малко толеранс и така, нали, съответно за така го поочистихме, стана много добре. Сега тая част, като се премахне, остана и тая част да се сгъне, аз тук си го очистих, тук да има да хора. И тая цялата част отстрани с керемиите ще се изнесе и вече може да се говори за някаква чистота. СВТ кабел, дет минава за съседа. Моя също е там. Работата тече с пълна пара, аз се връщам да видя вътре. Така. Чакай, задръж. Задръж. И сега с това ще стане една пейка. И те са точат. Значи като вземат тест, и така стана седянката. Край огъня, на който се горят дъските ми. И малко почивка промежду така.
Работата върви. Около връстния пояс се изгражда, там се разчиства. И така, време малко си поемем да се наточат инструменти, да се оправят част от наториите и така. Огъня пуши, пуши. Хубавото на огъня е, че винаги можеш да стоплиш краката. Независимо кога. И както видяхте, в жаровата може да се метне нещо да се пече. И като единия крак е готов, другия също се топли. Да видим какво направим. Да проверим. Проверка и оценка. Как ще там, бе? Тъй. Сега, види и ти, обаче, аз сега ще ви дам това, Анатолий. Първо ще направите по една дупка на това, на чамовете, защото иначе после, като ги надуваш, и надигат гредата. Значи, ей там, дето ще атакуваш, малко ще разпробиш с бургията. Иначе няма да върши с къса. Там прави тък и да минава. Аз едно му намалих съединителя да атакува, да види къса. Тя твърде много обороти и като набере ги къса. Не, просто вентилацията е мощен и... Антоне, ако се обърне на чук... Не. То? Пак ги къса. Къса ли? Да. Аз вчера му намалихме и това мощността. Да. Нали, обаче... Пък по-слабия вентилер не може да ги наева. Не. Аз осъмих моето... Анатолий, давай го на бързи обороти това. Когато пробива с бургията на бързи обороти. Айде. Сега. Дай още една дупка напред от сам. Да. Ало? Да? Ало? Ай там е имя. Точно, нали? Знаеш, че аз не съм от Камена, нали? Знаеш ми. Чупиш бургията. Да? Нямам обхват на глобус. Тебя аз не се колко. Так мирише на бор. Мирише на бор. Едната част вече е разпокрита до и тука. Трябва след това да солят дъските, ама да стигне до там. В момента, в който се олекоти конструкцията, вече е по-лесно да се доразчегърткат и да се изварят. Няма нищо сложно, просто е методична работа. И така. Вече е почти пълно, така че